Здравейте и от мен в края на първия ден от седмицата. Утре преди обяд ще бъде слънчево. След обяд на места, главно в планинските райони, ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. Ще има краткотрайни локално интензивни валежи и ще пригърми. Ще продължи да духа доумерен вятър от запад-северо-запад и снегов в северната половина от страната. Дневните температури ще се понижат, но ще остане горещо. При вечер вятърът ще отслабне и ще се ориентира от северо-исток. Максималните температури ще са от 34 до 36 градуса. Сутринта в планините ще преобладава слънце. След обяд ще се заоблачи и ще превали краткотрайно. Ще духа умерен, северо-западен, по-високите открити части, силен западен вятър. Над Черноморието ще бъде топло. След обяд ще има временни увеличения на облачността, но само на отделни места ще превали краткотрайно. Максималните температури на въздуха ще са между 30 и 35 градуса. В сряда и в Южна България температурите ще се понижат и максималните в по-голямата част от страната ще са между 32 и 37 градуса. Вятърът ще отслабне. Ще бъде предимно слънчево, но главно над планините ще има купеста облачност, но отделни места са възможни краткотрайни валежи. В четвъртък температурите временно ще се повишат. Такова ще е времето. Приятна вечер. Останете с нас!